Какво за Бога стана с старата Brawl Stars? Какво стана с старата Brawl Stars? Буквално новата версия е все едно да се роботизира робот 525 пъти. Какво е това? Какво е това нещо? Brawl Pass в Brawl Pass. Плюс Brawl Pass в Brawl Pass. И на всичкото отгоре са ни добавили 1008 000 геймода още. Реве ми се, буквално ми се реве направо, вече не мога да търпя това нещо, защото старата Brawl Stars е 3 пъти по-хубава от тази новата, защото ясно е защо. Може би защото старата Brawl Stars е нямало такива роботизирани роботки като сега. Въпреки че е тая хубава, тази според мен е много гадна. Въпреки че става за нещо. За нещо поне става. Малко, какво да кажа. Не знам. Хубаво е, ама не много хубаво. Не знам. Хубава ли не е хубава. Според мен е малко по-клони към не хубава. Като имаме предвид, че тая игра е нързната с роботи и буквално снимката на Колт е на някакво бебе с корем, е окей да има някакви скинове тук. Но вече 5 скина, но не става. Това е завръщането ми, защото не исках да снимам. Просто Brawl Stars не харесваме новата ви игра. Искаме старата. И това е. Дано да и вие да сте с такова мнение и чао!